А това какво е? Ядат ги? Те нали жаби и гущери ядат и змии? Добре, какво правят тия щърки? На тебе са ти като домашни птици, а? Те са домашни, понеже не могат да летят. Дефектни са крилата и крилото, къде е дефектно, не може да лети и на другото също. Ама така се излюпил ли? Така са излюпени и паднаха от гнездото и И ти ги гледаш. гледам, иначе загиват. Колко ти струва това гледане? Горе-долу е 70 на месец. Това са пилешки крилата, пилешки глави, пилешки шийки, всичко. Обаче тебе да е истинско. Какво? Подправки има и салами, такива изкуствени храни, не. Сериозно? Изобщо не ги поглеждат. А ние какво ядеме, представи си? То животното е пълно от човек. Да, бе, ма той и усеща. Не го пипа изобщо, само с допира веднага го остава. Как го усеща да ми е ясно, значи